Казвам се Силвия Радулова, на 35 години вече. Работя като каскадьор и като художник. Участник бях в третия сезон на Survivor в Панама. Стигнах до обединението на племената, изгониха ме. Успяла жена от тази гледна точка, че живее живота си както искам. Имам абсолютната свобода. Просто мога да кажа, че съм щастлив човек. Survivor беше болест първите два месеца, когато ме изгониха. Тогава наистина бях болна. Просто това е едно от приключенията в живота ми, което ми се е случило. Тази игра, по-слабите се обединяват, за да гонят силните. На мен ми се иска силните да останат накрая, физически, нали, хората, които умеят да оцеляват. И аз искам да съм с такива хора накрая, наистина, които заслужават. И след това по-добрия да победи. Нагласата ми е да се забавлявам. Забавлявайки се, да стигна до финала. Като се прибрах, като се наревах два месеца след загубата, вместо за семейство започна да мисля за всяки други щурки. И до сега съм така и просто не виждам как ще имам семейство, кой ще изтърпи или кой ще ме изтърпи мене. Трудна съм.